Гледайте, здравейте, менечета, аз съм SkyboyProts и днес ще играя Skywars в един много готин сървър. Да. Хайде, пускай ма най-сетни. Яу. Така. Омага това за кого взех. Митраж, това митраж. Така. Така не съм снял от много време, съжалявам за това. Но просто оправи си компа, да го направя по-бърз и вече сигурно от другата седмица. И тук с мене Кристия. Това е моя компа, че така. Ехо, аз казвам за моя. Защо ма знак гила там? Шшш, мангал! Нас 20 се взима въдицата, бе. Ще го смачкам бойтос. А защо ли я взе? Ела тук, имам. А така. Точно там искам да си. По-високо. Не бе, не дей го замеря, пич. Не там бе. Още. Ара ти в дълго ще взима така. Шу, мага. Бах ти гадня, чакай. Не. Пусти дървото, бе. Майната му имам 30 Жив камък. там, бе, чест. Къде е, бич? Много тъпи приятели. Хубаво, добре, тим сме. Само да ме паднеш да видиш как ще бутна. Това иначе, че си хиндет пай ще паса става. Понякога сме тим. Давай, добре, чапа. Къв джа... Охо. Така, продължи. Въничката, да, въничката. Сега. Бое, защо съм махна, бе? Ела пак, бе, ела, бе. Ела да видиш, че ще те спукам от бой, ела. Не му интересува, че си по-хубав армор от мен, ела. Ела ще спукам главичката от бой. What the fuck? Къде го знаеш, бе? Ще го бъдна. Удари го само и ще пак. Нека ти! Чуй, не го строфари. Щастник! Отивай там, бе, дете чест. Тихо е. Аре, отивай там, под, бе. Ще вземеш още айтем. Бе, беше го убил. Така ще му вземеш айтем. Айде там. Капак. О, добре. Good stuff. Тъпеше ба някаква целя, нали? Беше един теф не ти харесва, бе. А? Един теф не ти харесва. Как да не ми хареса, бе? Така. Супер, такъв преград кутина в средата, бе. Чакай. Тук ще чупя малко, защото май стак да не дойдат. От гърба ми. Айде. Пос. Айде. Айде там. Така. Съжалявам, че не съм снял отново време. Просто... Така се получих. Ще имам 160 FPS. Да, снявам, да. Кристия бега и си направи компа катастрофно. Няма убиш, нали? Че там мъче може да има много яки неща. Нима, бе. Преси го така. Почти цигна. Да, 140. Аз натискам като луд. Айде, давай. О, мага! Някъде друг. Дай, отивай. Чао. По неговите пратики. Така. Отивай там, бой да видиш. Да, ма малко ме стах. Ох, тост пич. Това не рискувай. Отри го се да видиш това. Да. Не. Кристия зад какъв. Няма, бе, ей, мангал. И мангал, какво? Нищо. Ей, така ще направим. Както сматра. Това не частни псовата. Ама човек, мангал си е мангал. Ехо, Рон. Извините, ако ма гледа някой така. Ела. Ела да видиш как ще смачкам. До там не мога да метна. Можеш. Не мога. Отива при него сега. Да не вземи да дойде, Отива в средата, спокойно никой няма. Средата. Или тука по-точно. Тука там. Дойде му някой нататък. Ако те дараш се на това човек. Гледай първо. О май fucking god. Аре бе, скача го. Чакай, нямам скопо се скачал е. Да си тръгна. Не знам. Омага. Вземи дървото. Стана мъничък фейл. О, yes. Вземеш просто дървото. И не чупиш малко дърво. Това е добре. Омага. Тук не е позволено. Добре, това е бъгава работа. Това не е бъг, това не е позволено да правиш така с водата. Добре. Явно ще са пръскаме маняци. При водата е била така. Вижте кой е било така. Тъпо, шибано. Не е трудно. Беше как преди играл така. Котик. Давай просто. Джетай си. Взимай нещата бързо. Охо. О, така. Very good stuff. Виж яйца има всичко. Яйца, пържоли. И меча се не бяха да много. Сега гледай.
Какво става тук? Да, взема ми меча, взема ми смъртоносната брадва. Така, ако ма гледа един приятел, ще му стане смешно. Тя си колкото... Ела тука, моето момче, моето момче. Майната им. Ми камъка, на моето да смахне. Да. И аз се притеснявах. И аз се притеснявах. Вижме както съм те удари, ще паднеш. Ето ми толкова тъпан. Ми играл съм, знаеш колко... Ти не си скай. Ша! Аз нали съм скай? Той е опнат, знаеш ли? По мама ти. Край, Отивай на другия остров. Не, ще ме чукни там. Спокове. Ако, ще моля... Останахме двамата. Беше ти само. Пое, мразява и такива като стана срещу вас. И къс ти чакалчета и аз като Няма нямам. го чакай да дойде да го убиеш. Имам една полушанка, да. Това е за слабост. Не го използвай сега. Няма оптифайн. Нямаш. Кълпа, не. Така. Защо не угоднявам? Като тръгнеш се биеш, няма използвай златна ябълка. Ти знаеш го? Да. Целен брат. Как няма го оцеля? Скупя с къса веги, да само... Да. Това тук само да отговоря, ама нека. Това не пречи. Да, как да пречи. Така... Нямам оптифайн да го скруна да видя какво прави. Стай, бричет. Ела тук, ела. Ела да се разберем като мъжи. Или, не знам, ако си жена. Аде, ела Женчо. Женствен, женарски. Отивай на там. Ша! Не. Виж го гадният чакал. Имаш стрели, ама пък нямаш лък. Нико направи. Вижда ли имаш наистина? Нямам бе и на уния, нали поверях. Пайше на подадеш. Войчек, поставиш се. Това е най-гадния на света. Не ме гледаш. Войчек, ако имах ендерпера, ще бягай. пукам главата от бой. Бягай просто, давай. Шит. Санава печ. Ела тука сега. На мама гугатката, качи са пак горе. Какво ще направиш като Здравей, миличко, майка ти се опаш да звъня, ако обичаш. Той ще обсилия, той ще уби. Лад, ще уби. Толкова цели. Как? Дървото цели, мъка. Мъкъл Малко трудно ще го спечелиш това, нали? Няма въобще да го спечеля. Не. Ти си шибаняк. Давай, бягай. Направи нещо. О, мъкъл. Мама ти. Добре сте, не е по-добре от тебе. От мене, Аз ако имах лък до сега 20 000 пъти да бях го оцелил. Има мап кейк. Да има. Хило, бич. Дай. То с бана се пренеш ли? Той ще се барикадира сега, там. Ти нямаш какво да направиш, нещо ли? Трябва, освен да идеш при него, ама много рисковано. Така прави. Шачика. Не, пак не е сигурно, защото няма да ти цени камъка. Аз ще наведем, бе. Вземи това дърво, нали имаш брадва? Да, имам брадвур. Така, и без той не ми трябва ти. Брадвата е брадвата. Хоп. Смъртоносната брадва, ако ма гледа един приятел, ще се смее. Гледай ме. И то цели точно. Те мен едва не ма чува, защото... Момент чакай малко. Че се чуваш, аз знам, че се чувам, все пак за сигурност. Се в 8 паузираш, да знаеш. Се в 8 паузираш, така съм го направил. Добре, бе. Се в 9 спираш. Къста е мангал, ако знаеш колко там мразя, ала се биш като мъже. Давай, Давай, просто бягай, то няма да те оцеля. Тихо! Давай, няма да те оцеля. Ти не дей знам много. Аз винаги знам. Видя го, май падна. Има едно също едно. Я златна ябълка сега, бързо яш, честно, златна ябълка, яш. Ша! Не тъс, от другите яш, не от тъс. Тъс после я изяш. Ти дойде, чуя. Така ще да идем пържолка. Шибаняк! Шибаняк. Тъс плаче се отказва. Виж го е мангал и не се отказва, ела тук е жена. Давай! Ела тук бе, мангал. Не е толкова стоп, вече казвам. Сега, гледай. Не успях го оцеля. Карай.
Почти направиш с лава. О, не здравей, може да- миличко, тя не може да- майка ти се обажда. Тя не може да се разчита. Разтича, пак. Ако може да го вземеш, Пак! дръпни. Оцели го с въдите го дръпни, чулен. А така, давай, дърпай го. Не спях. Не мога да го дръпна. Не, като рибите, да. Като животните, да. Аз съм си играл така много. И аз. Учи при него, давай. Давай, давай, давай. Ще успееш да го спечелиш това, давай. Абе, мама ти. Той тук си я направи, какво си мислиш. Пей го бавно. Няма, не мога. Тихо. Да се подложи при тебе. Напиши му едно върсе, едно чуле. Чай сега. Едно въз едно, а? А мангамър се гаден. Шибан. Той ще ме бутне докато отида до там. Ама ти гадна. Повече от знака псуваш. Да бе. Близко само, ма чак пак повече. Чувай, давай пръси пак пътеки на другата. Не можеш ма бутне. Ударя ли ма е? Казвам че нямаш лък. Ужас. Една супичка имам. Дето тя нищо не върши в този сървър, защото като бях преди в този акаунт. Давай, въдицата ти, че свършиш нещо ли? На шоута е въдицата. Как ще свържат на тебе стрела тя, моето момче? Давай, прего така да... Май ти свършиха. Ха-ха, мангал дебел. Давай, сега отивай. Ама не бъди много сигурен, чули. Да бе. Бързо друг не гледа. Да, бързо друг не гледа. Що си има ябълки? И ти имаш. То сми... Да, неговите са повече голд. Той всички тези много справа, не знаеш. Майка ти. Ей, сега човек. Джъмпа направи, джъмпа. Ако го хвана, ще му спукам главичката. Прави Бой. джъмпа, ба. Ще успееш, бе. Ако се засуваш, давай, бе. Да дойда ли, а мангал мърсен, а? Давай. Аре, отивай, честно, отивай. Окей. Ти си давай. Лагна, окей. Спал. Те пак уни. Скочиш! Се отли си, бе! Как можа, бе? Как можа? Карай, айде. О, добре, аз тук му бях много набито и да хора го бия, пак този, че ще не го скочи. Така. Това беше, сега отиваме на Survival и после ще свърша. Нали ще изиграя една игричка и това е, нали? Така ли? Мхм. What the fuck? Май така се пише. Ани. Мой снима дамата, не Скам. Омага. The fuck, какво става, бе? Аре, бе, искам да си ходя, бе. Пишеш свал. Еми, Съвалиев спам. напиши. И написах го преди малко. Това да напуснеш играк. Аре. Гледайте тъктата, Къде съм? Охо! То смяшеше на ретен тайп, само дето аз имам черна коса. Омага, ще изляза, значи паузирам. Тъй, как беше? Така, здравейте, аген. На Survival Games сме и сега ще видим... така, тук ще гласувате ми. Тя най-хубавата. Трябва да го спечелиш това. Ще ви спукам горички, чак махна. Така, 22 човека сме от 24. И аз като и време, разбира се, се събличам, защото ми стана горещо. Ще бъдете банати перманентно. Така, сега взимаме един кит. Малко е тъпо да ме китове, защото... Не направя човек, не съм го измислил аз. Ти го избра вече. Безплатен, карай още един път. Така. Подготви се, бе, погледай само... 19 секунди. Потиха ми сърците. Сега внимай. Има да сега напрягаща, нека много. Друго е Skywars, друго е Survival Games. Survival Games е навсякъде. Да си правиш пътища и да си като луко. Просто давай, чули. Шумага, бе! Отворих тъпата. Давай, ще вземеш нещо си, давай. Лагаме. Бягай, чули, бягай. Търси често. Ще бягаме. Ако се занимаваш? Намерихме полшанка. Това е за невидимост, чули. Как ще е за невидимост, бе? Пишем visibility. Вай да. Използвай на спешен случай. Къде, мой? Спокой, ти не са минали секундите. Може си бонята. Аз имам, бе, не си спомняш. Брикита. Бе, зараза. Омага, бе! Не, бе. Бащи си го обвей. Къде страх? Ти си силен на PvP. I know, but... С полшанката не можеш, да ти имаш армор.
Ползвай му. Звънят ми. Омага. Знаеш ко? Вземи ми телефона. Сега да говоря? Дай! Ала да! Чакай, не дей спира клипа. Ай представяш, че аз нямам. И сега говоря. Ало, къде става YouTube? Кажи хай на YouTube, кажи хай. Кажи хай на YouTube. Кажи хи на YouTube. Хай, там. Дъбър. В този пак. Сега бе. Затваря телефона, бе. Ай, чао, че аз не мога да затворя, тук гоня един мангал. Няма, споко е. Не, споко. Споко, ай затваряй, защото този го гоня, айде. Омага. Три пати. Мангал. Ко стане? Жена дебела. Какво искаш да го изпи това? Ти ме е честа, бе. Същото е. Няма нищо добро. Дай просто е... Не действуй, но не е готов човек. Не, той е такъв. Кара да имаш още. Мага. Някой да ми ги вземе. Някой пи. Ела тука, мангал, гаден мръсен. Бъди малко културен. Бъди малко културен. Да, бе. Селянин такъв, аре. Кой ми вика, селянин такъв. Добре, до селянин може ли да не стигаме? Къде си мой? Симчето да мири без запалка. Не знам. Ай да пробваме, Омага! Знаеш ко? Пак той снимателен медиа, ще убил. Карай! Пушенката. Убима. Фак. Ай, слушай. Така. Ти си шиба мангал. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, можете да дадете палец нагоре. Ако искате още много клипове, можете да скайнете за мен. И за този, който ме рекламира, KasterBG. Надявам се, че ви е харесал. И чао!